Общо 24 км ограничителни системи за защита на мотористи са монтирани на магистралите Тракия, Хемус, първокласния път София Пирдоп и на второкласните пътища мездрат Нови Искър при Юндула, Асеновград, Смолен и на третокласния път между Рила и Рилски манастир. Това става ясно от писмен отговор до депутат на министъра на регионалното развитие и благоустройството Лиляна Павлова. Общата дължина на републиканската пътна мрежа у нас е близо от 20 000 км. Павлова уточнява, че от няколко години агенция Пътна инфраструктура е започнала поставянето на двойни мантинели в участъци с опасни завои, които служат за умекотяване при евентуален удар и пречат на излизането на моториста извън пътното платно. Опасните участъци се уточняват след предоставяне на данни за концентрацията на пътно-транспортни происшествия от главна дирекция Пътна полиция. Монтирането на мантинели на остри завой вече се включва като изискване при подготовката на технически проекти за рехабилитация на пътища от републиканската пътна мрежа, както и при строителството на нови пътни отсечки до Пълва Павлова. Системата за защита на мотоциклетистите е една от задачите, посочени в Националната стратегия за подобряване на безопасността на движение по пътищата на България 2020.